Сега предстои едно по-различно, по-любопитно видео. Отново, разбира се, на футболна тематика, обаче погледнато от една по-различна гледна точка. Велислава Миланова ни среща с един от най-добрите музиканти у нас, Ангел Дилгеров, китарист, композитор, но и фен на Ботев Пловдив. Как се е запалил по жълточерния отбор? Ходи ли често на мачове? И каква е връзката между футбола и музиката? Гледаме сега. Музикант, композитор, цигулар, китарист, текстописец и директор на бенда на Лили Иванова. Артистът Ангел Дилгеров обаче, освен да бъде видян на голямата сцена, е и фен на футбола и Ботев Пловдив. Откъде идва страстта към играта? Какво е общото между музиката и футбола за него? Сравнима ли е емоцията пред хилядите зрители на сцената и на стадиона? Разказваме в следващите минути. Нещата се случиха в квартала с приятели, зад блока, едно време беше така. Там се играеше футбол по цял ден, всички бяхме... Всъщност, точно приятелите ми запалиха тази страст към този отбор. Да, семейството ми, да кажем, че ми е казало едно време само Ботев, обаче по никакъв начин те не са запалени по футбол. Но приятелите и компанията ми бяхме много запалени, ходихме на мачове, на стария колеж. И така, това нещо остави в мен една дълбока следа, която и до ден днешен е доста сериозна. Мисля, че в този случай това е общото между музиката и спорта. Когато аз съм на сцената, тръпката, която усещам пред публиката, това, което правя, мисля, че има нещо общо, когато един футболист е на терена и се раздава за своята публика и за своя отбор. Искал да имам повече време. Този полусезон съм успял да дойда на два мача. Искаше ми се да са повече, но наистина работата ми е доста така ангажираща и свързана с много пътуване и в повечето случаи ме няма, но успях да дойда на дербито с Локо Пловдив, което страшно много ме е яд, че не ги бихме, защото ги смачкахме целия мач. За теб виждаме едно знаме. Каква е неговата история? Стои тук в твоето студио, но разкажи ни малко повече. Ами това знаме си го пазя от един много така, как да кажа, странен финал, който имахме в Бургас на стадион Лазур с Лудогорец, когато запалихме стадиона. Но това ми е много силен спомен, за съжаление свързан с не толкова добра емоция, защото не можахме да станем шампиони. За сметка на това няколко години по-късно обаче го направихме и си спомням, бях в Балчик, имах концерт и в момента, в който станахме шампиони, излязох на тераста и се изкрещях само Ботев. Аз също съм бил в агитката, да усетя каква е тръпката и мисля, че също имам място там. Въпросът е, че когато съм с децата си, няма да отида там. Но когато съм сам, бих отишъл там заради тръпката, заради енергията. Мисля, че на Балканите и в Латинска Америка нещата са далеч по-зле. Да, в момента отбора ми харесва. Дълго време отбора не ми харесваше и мисля, че на доста голяма част от публиката ни харесваше. И много се радвам, че в момент, в който стадиона откри, може би с малко закъснение, на всички ни се искаше още в самото откриване на стадиона отбора да бъде на топ ниво и да покаже това, което всички искаме да видим. Но все пак тази градация, която показва отбора последните месеци, мисля, че е достойна за уважение и треньор си върши доста добре работата. Също така привличането на футболисти като Ивелин Попов, мисля, че също дава доста голямо отражение. Дилгеров сподели и къде емоциите са по-силни – на стадиона или на сцената. Стадиона е място, където емоциите са на много високо ниво и рязко може да те атакува така вълна, силна вълна от напрежение. На концерта... Да, подобно е, подобно. И двете места са една сцена. Просто едното е сцена на спорта, другото е сцена на музика. И двете неща, виж колко странно, двете неща са много различни. Много различни като култура, но всъщност имат доста общи неща. Мечтата ми е Ботев да бъде устойчив клуб, който да има правилна политика за привличане на футболисти. Ботев винаги е играл атакуващ футбол. Не мисля, че някога